Добър вечер! Слънчев и малко по-топъл ще бъде утрешния ден. На Балканския полуостров температурите слабо ще се повишат. Топло става на цялата южна част от континента. У нас тази нощ ще бъде ясно. Вятърът навсякъде вече ще отслабне. Най-низките стойности ще са до минус 2, минус 5 градуса, главно в северната половина. Над южната те ще са малко над нулата. През деня до обяд на места в низините ще има мъгли. След това почти навсякъде ще бъде слънчево и почти тихо. В най-топлата част от деня ще от 5-6 градуса в северо-западните части до 10-12 в юго-западните. Планините денят ще е слънчев. Вятърът по билата ще е слаб до умерен от запад. Ще е топло. На 1200 метра се очаква 9 градуса, а на 2000 около 2. Дъждовен ще бъде денят в Испания, Франция и Германия. Валежи ще има също на места в Полша и Чехия. В северната част от континента ще е студено и ще вали сняг. На Централна Европа облаците ще намаляват до слънчево. Слънчево ще бъде също и над Южна Италия. У нас в неделя до обяд в низините ще има ниски облаци и мъгли, а в планинските места почти през целия ден ще е слънчево и топло. В понеделник и вторник облаците ще се увеличат, но ще бъде все още без валежи. Такава е прогнозата за времето от мен. Спокойна вечер!